Лудогорец е есенен шампион след равенството 2-2 с ЦСКА в Луд матч от последния 15-ти кръг. Тимът от Разград успя да вземе точката въпреки рефера Георги Йорданов, който го ощети сериозно. ЦСКА поведе още във втората минута, когато Спас Делев стреля отдалеч, но топката стигна до Мораес, който беше покрит от Чоко и останал сам срещу Голубович, вкара за 1-0. Футболистите на червените удвоиха своята преднина в 20-та минута, когато Галчев центрира в наказателното поле на Лудогорец, където Мораес бе оставен непокрит и с много хубав прехвърлящ удар с глава прати за втори път топката във вратата на Голубович. Домакините можеха да вкарат и трети гол в 30-та минута, когато Мораес пусна чудесен извеждащ пас към Зико. Емил Гъргоров прати топката във вратата на Мболи в 35-та минута, но попадението не беше зачетено заради спорно вдигната засада от страничния съдия. В 37-та Косадин Стоянов извърши нарушение срещу Марселинов в наказателното поле на ЦСКА, но главният съдия Георги Йорданов странно подмина ситуацията. В 79-та Йордан Минев центрира в наказателното поле на домакините, където Иван Стоянов беше оставен непокрит и стреля, но много неточно встрани от вратата на Мболи. Лудогорец намали пасива си в 86-та минута, когато Тодор Янчев подари топката на Кишада, който отблизо от волея разстреля Мболи. Само 4 минути по-късно, в 90-та, Йордан Минев центрира в наказателното поле на ЦСКА, където Иван Стоянов беше оставен непокрит и разстреля от волея Мболи. Пращайте топката под напречната града за 2-2. Аз смятам, че някои от нашите футболисти в защита направиха грешка самонадеяни в отделни действия. За да се стигне до това изравняване, голяма вина имат и особено главни сега, когато невероятни нарушения спрямо нас, а спрямо тех просто ги подбутваше в нашата половина. Бяхме по-агресивни, бяхме по-комбинативни и особено матча, когато отиваше към края, създадохме така две ситуации, в които отбелязахме 2 гола, имахме още 2, но не успяхме. Мисля се, че така равният резултат е закономерен. Готови ли сте за титлата? Титлата не е основната ни цел. Така пред нас стои да направим обстоен анализ на това, което сме свършили като работа през есенния полусезон. Евентуално да вземем 1-2 попълнения, които така ще засилят конкуренцията в нашия състав и на пролет ще изглеждаме още по-убедително.